1992-1993 година, той след едно предателство от арнаутите в Албания, изведнъж се оказва, че в Албания той е беден, няма пукнат гроз, защото е трябвало да плати всичките техни зулуми и е останал там болен, беден, без да има пари да се прибере в Пловдив. След този банкрут, след този фалит, 1-2 години след това той възстановява отново богатството си. И нещо, което е много интересно при тях. Те са нилки, прости хора, които едва са могли да четат. Такова е било времето, в което те е трябвало да се образоват. Но през цялото време те се обграждат с умни, интелигентни хора. Споменах за Хари Зограф, Найденгеров, Йоаким Груев. Това са хора, на които те помагат. И освен това, те изучават децата си. Ако погледнем поколението на чалъковци, ще видим, че там има изключителни техни наследници, които играят водеща роля в българската национална революция през 60-те, 70-те, 80-те години. Доктор Стоян Чомаков, който е син на тяхна сестра на големи чалъковци, учи медицина в Италия и във Франция. Двамата сина на Малки Вълко Куртович Чалъков завършват в Русия образованието си. Сина на Стоян Чалъков, Георги или Георгаки Бей, той е втория българин, който става турски сенатор. Така, чалъковци не само ръководят българската национална революция през 30-те и 40-те години до 1850 година. Те създават и едно поколение, което оставя своята следа в българската история оттам нататък. Затова именно е тази мисъл изказана и подкрепена от мнозина мои колеги, че без тях българската национална революция би закъсняла поне с 40-50 години. Благодаря много, благодаря много. И сега, уважаеми зрители, тъй като седянката свърши, ще приготвим вече за последната песен, да му подаря на нашия гост подаръците, които съм му подготвил от нашата поредица, тъй като при него, като отидат книгите и някои ги харесват и негови колеги. Първата, тъй като стана въпрос за полицаите, за в момента за аферите в полицията, над вечерието на атентата, за един от най-големите български полицаи, който и, казвам, най-големите българи полицаи, отдал живота си за България. Македонски мартиролог. Книгата, пак от нашата поредица, номер 2, която издадахме, за да се видят жертвите на българския народ от страна на Гърция и Сърбия. И трета национална катастрофа, които книги все още могат да се намерят в мрежата и в нашата книжарница Сите българи заедно, кърпичката Сите българи заедно, няколко знаменца, защото най-много му ги крадат на нашия гост, и диска Сите българи заедно, да си жив и здрав и да се готвиш за следващата среща. Благодаря. Моля музикантите музика и знаменоските знамето. Уважаеми зрители, мисля, че и днешната седянка допринесе да се разшири кръгозора на нашите знания, да видим делата на едни големи българи, делата на едни българи, които сами необразовани, са давали всичко мило и драго за българския народ да се образова. Нали? И тяхното дело, мисля, че изпъква още повече на безхаберието, на антибългаризма на сегашния министър на просветата, господин Вълчев, който иска да изхвърли български език от училищата. И затова бих, уважаеми зрители, бих ви призовал, преди да изпеем изпеем химна, внимавайте, които сега в парламента отново гласуват за тази идиотщина за премахването на българския език, задължителния български език. Тези хора, тези партии не ги допускайте въобще да припарат до
парламента. Да не го, както казах, да го гледат сам през крив екран. И сега, за сите наши деди, които са дали живота си, дали всичко, мило и драго, да го има български език, да можем да говорим на български език, да можем да се куртулисаме от фанариотите в България, за всички тях, за тяхната памет, за техните наследници, за да има цяла България, за нашите поробени братя, да не ги забравяме, нека запеем сите ние нашия химн. Къде и да ходиш, къде и да четаш, не се срами, не се плаши, българин да си. Къде и да одиш, къде и да шеташ, не се срами, не се плаши, българин да си. Къде и да одиш, къде и да шеташ, не се срами, не се плаши, българин да си. Една вера имаме, един живот живееме, България цела да е, всекой да я знае. Една вера имаме, един живот живееме, България цела да е, всекой да я знае. Ако некой рече, България е мала, има още 8 дела, за да биде цела. Ако некой рече, България е мала, има още 8 дела, за да биде цела. Една вера имаме, един живот живееме, България цела да е, всекой да я знае. Една вера имаме, един живот живееме, България цела да е, всекой да я знае. Ние не сме гърци, османци и сърби, че да сме на Аспаруха, гордост най-българска. Ние не сме гърци, османци и сърби, че да сме на Аспаруха, гордост най-българска. Една вера имаме, един живот живееме, България цела да е, всекой да я знае. Една вера имаме, един живот живееме, България цела да е, всекой да я знае. И сега сите българи заедно. България цела да е, всекой да я знае.